Българско национално радио. На 25 януари 1935 година цар Борис подписва указ, с който се създава Национално радио България, а на 18 юни същата година за първи главен ръководител е назначен Панайот Тодоров Христов, известен с псевдонима Сирак Скитник. Художник от европейска величина, поет и театрален критик, Сирака поставя началото на една модерна европейска медия. За него Петър Овалиев пише. Той беше копой. По Божия промисъл и по незнайни пътища надушваше утрешното, преди то да е прекрачило прага на днешното. Затова той беше повярвал в радиото. Без да знае какво точно е техническото радио, Сиракът знаеше какво трябва да бъде. Защото радиото на Сирака излъчваше мечти. В утрото на 4 януари 1971 се чува сигналът на програма Хоризонт. Изключително модерна за времето си, силно повлияна от радио Франс Интерн, с кратки информационни модули и много музика. 9 часа. Радио София, програма Хоризонт. Програма Христо Ботев. 24 часа за вас. Радиото има сайт, който изготвя новините на 10 езика. И интернет радио Бинар. Най-големият продуцент на българска музика има свой симфоничен оркестър. Смесен хор и детски радиохор, станал визитна картичка на България по света. Биг Бенда, записал на един хит през годините с най-добрите наши естрадни изпълнители. И накрая, но не на последно място, фолклорния състав на Българското национално радио. Дали чарът и хегемонията на Хоризонт, интелектуалната мощ на Христо Ботев не натежава на радиовезната? Едва ли. От другата страна са 7-те сестри, регионалните радиостанции. Радио Благоевград. Радио Благоевград. Радиото на Югозапада. Навсякъде. Радио Варна. Радио Стара Загора. Радио Кърджали. 90 МГц. БНР Бургас. Близо до вас. Слушайте Радио Пловдив. Радио Видин. Радио Шумен. Точно и на време. София 94,5.